Днес чух разговор, който ме накара да се замисля. Чух разговор между мъж и жена, които казаха, че не могат без цигари. И двамата пушат по 2 кутии цигари на ден. И аз попитах жената колко струва една кутия цигари. А тя каза, тези цигари, които пушат, струват по 4 евро кутията. И това ме накара да се замисля. 2 кутии цигари, 8 евро на ден. 30 дни, 240 евро. Окей. Тук това ме накара да се замисля, защото всеки ден разговарям с хора, които имат най-различни проблеми. Или са в безизходица, че нямат пари. И когато им предложа да стартират бизнес или да си купят 3 бутилки алое, те ми казват 80 евро са ми много. 80 евро, които да вложиш в бизнеса, който след 6 месеца или след година ще носи доход от 2-3 хиляди еврака, са ти много. Или 80 евро да вложиш в здравето си, като ще рестартираш организма, ще чистиш холестерол, ще подобряваш имунитета си, ще си връщаш съня, ще си връщаш енергията, много са ти. Но 80 еврака, делено на 30 дни, това са ти 2 евро и 70 цента на ден. И 2 евро и 70 цента са ви много на ден. А иначе 8 евро за цигари никак не са ви много. Според мен е покъртително. Не мога да проумея приоритетите, които имаме. Кажете ми в коментари вие как бихте постъпили и съгласни ли сте с мен. А пък ако искате да научите повече за алоето, пишете ми на лично съобщение.